Благодаря ви много. Ние сме Лукида. Чао! Обичаме ви! Още не. Чакайте. Стойте. Стойте, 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 стойте. Тръгваме. Това мисля, че е торта. Нямаме стриптизорка. Тя ще изкочи вътре, а не мога. Ето, аз се виждам бъде. Трябва ли да дупвам? Добре, благодаря ви още един път. Не забравяйте, благодаря на Иван, организатор на този фестивал Каталич. Обичам ви, Каталич! Най-добрите! Благодаря ви, се върнем за пътняците, Кулден, легендите и ние... Да, дупвам, дупвам, дупвам. На 16 септември сме в Маймунарника в София, 25 години. Благодаря ви още един път. Айде всички да не ми спеем едно хепи бърдей, ако ще кажете. Готови ли сме? Айде. Хепи бърдей ту! Айде! Тия уикенда. Хепи бърдей ту! Още веднъж! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Нека ние да бъдем първите, нали, този фестивал тук, да отбележим тяхната годишнина, да са живи и здрави и пак да ни посещават по такива хубави поводи. Да живей! Ви още един път, обичаме ви. I see skies of blue, red roses too. I see them bloom for me and you. And I show myself what a wonderful Thank you.